кучета войници от Втората световна. Момичето, което ми поръча картината, искаше да изобразим нейните домашни любимци под формата на войници. Трябваше да бъдат сериозни, смели и с техните индивидуални характери. Започнах, разбира се, от фона, за който използвах червено, синьо, кафяво, жълто, черно, бяло, за да уча правилният цвят. След това започнах с най-предизвикателната част – лицата. Сега ще ви призная първоначалната ми тактика, която не сработи. За едното куче гледах от 2 снимки едновременно от супер малко екранче. Беше трудно, някак си не се получаваше и не знаех какво. Но след това смених тактиката, фокусирах се върху само една снимка и гледах от голям екран. Колко гениално. Буквално се получи друга картина. Продължих така и със следващото лице, докато не приключих с детайлите. Останаха само облеклата и, много важно, значките. С тях картината изпъкна и стана много по-интересна. Изпратих картината за одобрение и когато видях коментарите, ми олекна. Всички бяхме много доволни. Ако и ти искаш да зарадваш своя дом или този на близък човек, то разгледай профила ми за още идеи. Това беше историята. Чао!